Ай, готови сме. Много. Го плата. Ай, кума е по-ближе. Става от тук, как ще видим? А? Тук. Си изправи нагоре. Така. Айде, да изправи. Изправа така. Да, изправа. Първо изправи. Да. Хорошо не става. Тук ли как? Просто така. Сложи крак. Така. Бутай. Добре си. Да. И що не? Що запоеш толкова? Нищо. Изпочете. Нищо. Добре си? Да. Не го запове, не запове. Просто може да загрена. Но нищо не е страшно. Нищо ти е опасен. Да, знам. Аз мисля, че ме държиш. И затова по-напанака, ама не трябва да запове. Добре, да. Това е много опасно. Нищо не. Не, просто го такова. Не трябва да запове. Просто го разгряхме. На. Е, тук отсе. Е, тук отдолу и ще. На тия куто се е много опасно. Ако усетиш, че такова не е, по-добре не е. Ами аз не го усещах, аз не усещах и толкова болка, затова си позволих. Е, че не знаеш, тук. Обаче явно не съм загрял коленете и се чуш. Не, то си на пана. Като усетиш, че вкара ключа хубаво. Нали? Ами са не ме боли. Какво ще те боли? Да, но не. Това не мога така да изпръщат връзките и да боли. Така, виж, че не беха връзките, а кукаляците ми. Но не са. Еми, не знам. Ще видим, не напъвай много. Да, дай да стане. Излиза... Какова? Утре ще ти кажа как. Или след 2-3 часа. Излиза пара, виж. Но мисля, че не има. Пара. Еми, се вресна. Айде. Мисля, че не има страшно. Опит се една напълши. Гони цел гард. И сега, виж, завърти газа на там. Видеш какво става? Да, просто ще скарам при какво мисля. Върти с лице към мен и ме бутай, а така.